И здравейте, аниматрони! Аз съм Кобрат БГ и в днешното видео ще правим втора част от най-забавните Minecraft мистерии. Както миналият път, всичко започва с един Reddit акаунт, но този път се казва Alvin13. В този скриншот той казва, че току-що се е спалнал, изглежда добре този сит и ще направи база до водата. Нищо особено. Този скриншот просто казва, че се е направил някаква хижа на ден първи, от дърблокове на същото място, където казва, че беше е направил, и общо взето няма абсолютно нищо нередно в този скриншот. Почва да намира въглища, казва, че е релаксиращо да се майнва, говори как леглото е важно и си го крафтва. На следващия пост той общо взето казва, че не може да спи, защото има твърде много мобове и да, и може да се потвърди по това, че му изписва на екрана. Но странно за част е, че всъщност там има само 4 моба, които се виждат през вратата, което не са чак толкова много мобове. Тук общо взето той споменава, че е чул някакви стъпки, но с ехо от пещерата му, което, нали, може да са някакви монстри, защото буквално е сложил един торч и под това е тъмно и могат да се спалнат с монстри, но той казва, че стъпките са с ехо. Тук той казва, че вижда нещо въгъла на окото си да се мърда. Като той споменава, че може да е просто уморен. Но с всичките тези странни неща, които се случват в сървъра му, най-вероятно не. Окей, тук нещата вече стават много странни. Защото виждаме как той си крафтва леглото, но не виждаме дали го слага. И общо взето тук казва, че леглото му го няма. Но какво ако той просто е забравил, че никога не го е слагал? Тук той казва, че леглата просто не изчезват. И е питал брат си дали той му е бърникал в компютъра и е щупил леглото му, но той е казал, че не е щупил леглото му. А пък ако му видим инвентара, той няма легло в инвентара. И това означава, че дори всъщност Алвин го е поставил и нещо наистина му го е щупило. А пък и тук това съобщение се появява само ако си се пробвал да спиш, докато е имал чудовища. Добре, тук Алвин е намерил тези тунели, които явно не ги е направил той. И се възика, че това може да е Herobrine, или по-скоро мисля, че ще е World Corruption. Но World Corruption не може да прави такива тунели. Това ни навежда на мисълта, че всъщност наистина брат му може да е бърникал в компютъра му и да е правил някакви неща в Майнкрафт. А това, че е преследвал 200 блока с торчове, още повече подхранва теорията, че брат му е разбазикал нещо в сървърът му. Тук той казва, че му липсва name tag и не си спомня да го е използвал, което, нали, пак. Обяснението е, че сигурно брат му пак е махнал и name tag му. Тук леко се чегува, че е по-лесно с леглото, нали, за нощта. На пръв поглед този скриншот няма нищо объркващо, но когато почнем да четем текста, ще разберем абсолютно всичко. Цитирам: нещо наистина странно стана последната нощ. Тази сутрин аз се събудих от звукът на моята майка, пищейки и викайки долу по столите в кухнята. Аз веднага скочих от леглото ми и побягах надолу, за да видя какво имаше. Аз я попитах какво стана и тя каза, че докато тя вземала нещо от гаража, тя е намерила нейната кола изцяло отдраскана на страните й. След това тя разбрала, че страничната врата, която нормално винаги е заключена, е била оставена леко прикрехната. Тя каза,
че някой трябвало да влезе в взлом. Но изглеждаше сякаш нищо от нейната кола или от гаража й actually е откраднато. Много странно. И каквото правеше това дори по-страшно е фактът, че ние бяхме нагоре по стълбите в сън, когато те трябваше да влезат в взлом. Аз наистина нямах абсолютно никаква лика кой би направил това. Ние живеем в много безопасно съседство и нещо като това буквално почти никога не става, да не кажа никога. Тя пробва да провери камерата с спрян звънец и сензорът посочи, че там е имало някакво движение в 2 сутринта, но камерата не е хванала нищо, освен миеща самечка. Така че, кой знае. Това беше доста дълъг текст, но както и да е. Общо сето разбираме, че това нещо е буквално е отраскало колата на майката на Алвин 13. А пък в Майнкрафт се случват същите странни неща, което означава, че това е един и същи човек или че са някакви ненормално странни съвпадения. Кой знае, може и тайният човек, който е проникнал там в взлом, всъщност да е било само миещата се мечка. Алвин отново в базичката си и отново има някакъв супер дълъг текст, който ще трябва да ви цитирам. Цитирам. Добре, сега аз напълно откачам. Помните ли как аз казах, че някой влезе взлом в моята къща? Ами, изминаха няколко дена и сега ние просто намерихме нещо много странно. Аз просто излезнах от този Майнкрафт свят, когато аз чух огромно чупене, идващо отвън в моята къща. Останалото ми семейство спяха. И аз, обсъждайки хоража си, аз тихичко отидох долу по стълбите и погледнах през прозореца. Но аз не намерих нищо. Аз не виждах нищо. Аз бях сигурен, че вратите са заключени, преди пак да се кача по стълбите и да се пробвам пак да спя. Но просто не можех. Аз бях твърде притеснен. Обикновено, като се има предвид какво просто стана преди няколко дена, когато останалото ми семейство се буди през сутринта, аз ги попитах ако някой друг от тях е чул това нещо, но те всички казаха, че са спали. Те се съгласиха, че е било някакво животно, но аз наистина не мисля така. Аз все още съм доста оплашен от това. Така че аз просто ще го взема по-лесно за останалия ден. Вероятно няма да почвам до утре. Така, значи, по текста можем да разберем, че отново някой е направил нещо до къщата на Алвин или дори в къщата на Алвин, не се знае, но това почва да става наистина доста странно, защото кой би направил такова нещо? Тук той казва, че отново е видял черната фигура, но също така си мисля, че още от параноята му, от това, което е станало в истинския живот. Тук той вече казва, че не може да издържа този стрес повече и че най-вероятно това ще е неговия последен пост. И нали той отива за да даде малко обяд и нали иска малко повече да спре да качва постовете, защото нещата, които се случват тук и в истинския живот, със сигурност не му допринасят много щастие и радост. Нека тук първо да прочетем текста. Цитирам. Изминаха 40 минути от моят последен пост, но връщах пак при базата ми. Аз обещавам, чух някакви стъпки от играта
все едно наистина ме следваха. Те не бяха на ум. Очевидно, но аз бих могъл да ви кажа, че това бяха стъпките на някой друг играч. Аз паузирах играта веднага. Аз просто откачам сега. Аз не знам ако аз мога да продължа да играя това повече. Не знам дали ще продължа да параноясвам или това е просто в моята глава. Или какво става вече? Аз наистина мисля, че нещо друго е в моя свят. И аз просто не мога да го докажа. То ме възвръщава всеки ден. Това комбинирано с странните неща, които се случват в моя живот, аз имам нужда да се взема почивка от това, наистина. Аз не знам дали си простои въобще някакъв кураж за да продължа да играя. Аз ще пробвам, но аз не мога да направя обещание. Ще продължавам хора да поствам. Това беше много дълго. Този пост беше наистина много ужасяващ. Но повярвайте ми, не сте готови за последния пост. Той е просто черен екран и гласи I think it found me IRL. Но какво въобще го е намерило? Ако всъщност нещото в Майнкрафт всъщност е било някой в истинския живот, който не е брат му, а искал да се базика с него. Дайте ми секунда да обясня теорията си. В този пост виждаме менюто на Алвин, нали така? Но ако увеличим леко кадърът, можем да видим, че единият му бутон е Player Reporting, което по принцип става само ако включиш твоя свят в LAN. Което значи, че който и да е, който използва неговият Wi-Fi, може да играе в същия сървър на Майнкрафт. Което значи, че някой наистина е проникнал в неговата къща и това не е било енот. И всъщност има как да стане още по-ужасяващо, защото ако се загледате във всяка една от неговите снимки, ще разберете истината. Който и да е това, със сигурност искал да причини някакъв психически тормоз на Алвин. Но защо? Майнкрафт постовете са единственото нещо, което Алвин някога е поствал в неговия Reddit акаунт. И няма други социални мрежи, което означава, че след неговото I think it found me IRL, той най-вероятно е изчезнал. Тук идва и една моя теория. Какво ако всъщност цялото това нещо е било един негов приятел, който просто е решил да се базика с него? Ами ако се замислим, може да му е бил толкова добър приятел, че Алвин да му е дал ключове за тях. И примерно приятелят му толкова много да се е раздразнил от него, че да е влязъл вътре в тях, да е взел LAN паролът, да е взел паролът за Wi-Fi и да е почнал да го тормози не само в Майнкрафт, ами и в реалния живот, което прави много голям смисъл, като се замислим. Но какво ако всъщност това не е така? Но който и да е този тип, със сигурност е нещо, което не искаме да се месим. И така хора, надявам се видеото да ви е харесало. Това беше втора част от трилогията за Майнкрафт мистерии. Трета част я очаквайте не много скоро, но както и да е. Аз бях Брат БГ и чао!